Фахри Твис. Ивайло Лалов посрещна, разтегля играта. Гончев към зона 4. Фахри забива последната точка в този двубой. 25-20. Георги Братоев. Стабилно посрещане от Фахри. След това именно той атакува чиста посока по диагонал от индонезиеца. Отново много убедителна атака на Фахри. И той, както целият тим на Монтана, имаше своите колебания в някои от двубоите. Няма как обаче да сме твърде критични към отбора на Даниел Пеев, които постигнаха домакините на блок, но и многото случаи, в които успяха да омекотят атаки на гостуващия тим и да организират контранападения. Сервиса също така работи по-добре за домакините. Поредното доказателство е аса на Фахри. 8 точки разлика и втори тайм-аут поискан от Андрей Николов. Ще продължи ли серията за Монтана? Отговорът е да, защото Лукас Мадалос не се справя с посрещането. Време е Димитър Василев да се завърне на полето на мястото на бразилеца. Тази него. Още един добър сервис от Фахри. Имаше и докосване до мрежата, което допълнително затрудни Мартин Иванов. Поредна очевидно Бокалчинов. Фахри. Тежък сервис от Фахри. Топката отива в трибуните. Брейк точка за Монтана. Много силно оръжие за Монтана. Традиционно е сервиса през годините в различни селекции. Някои с повече класа и волейболен талант, други с по-малко, но сервиса винаги е основно оръжие за Монтана. В тази зала Фахри продължава да реди точка след точка от начален удар. След два аса на Фахри и 3 поредни точки, все още няма прекъсване за гостите. Отново Фахри. Още един отличен сервис. Топката за малко да закачи тавана. Николай Учиков. Безпроблемна защита за Валчак. Остра топка за Бруно Рубо. Остра топка за Бруно Рубо. Фахри атакува след това. Играта е спряна, докосване на мрежата е видяно от страна на Теодор Тодор, който нанесе доста поражения по посрещането на Дея Спорт от началото на матча. Още един отличен сервис на Фахри. Продължаваме с подкрепата. Преди началото на двубой имахте възможност да видите специално видео, посветено на волейболиста с номер 10. Фахри, първия индонезиец, който изобщо играе в Европа. Последни моменти, в които гостите могат да опитат дълга серия, с която да се върнат в гейма. Перфектно посрещане обаче и след това атака на Фахри на единична блокада. Наложи се на Даниел Пеев все пак да ползва и двете си прекъсвания. Още тук обаче гейма може да приключи в полза на неговия тим. Фахри без никакво противодействие в края на мрежата. 25-20. И така Монтана повежда сравнително безпроблемно с 2-0 гейма срещу Дея Спорт. Имат ли съпротивителни сили гостите? До момент 5. Внимание към сервиса на Фахри. Отличен начален удар, никакви шансове за Мартин Иванов. Това обаче може и да не е достатъчно на неговия отбор в този гейм. Георги Братоев изпълни сервис, затрудни посрещането на Монтана и след това Дея изравнява резултата.
Тук ли приключва матча? Валентин Братоев със сервис. Ивайло Лалов посрещна, разтегля играта. Гонцев към зона 4. Фахри забива последната точка в този двубой. 25-21 и 3-0 гейма. Много убедително представена за Монтана. Напълно заслужен чист успех за волейболистите на Даниел Пеев. А треньора е в центъра на купона веднага след края на двубоя. Изключително концентрирана, много събрана, уверена и агресивна игра от Монтана, на която Деян не намери отговор през цялата среща. 3-0.